И така, здравейте приятели, ето че днес се намираме на Vault Stadium, където посрещаме, т.е. те ни посрещат на отбора на Локомотив Москва в груповата фаза на Шампионската лига. Това е втори матч от груповата фаза. Както виждате, първи са точно те, Локомотив Москва, на второ място е Хетафе и на трето сме ние. На последно място са Раука. Както видяхте, Локомотив Москва имат актив от 3 точки. Ние с Хетафе имаме съответно по една, тъй като завършихме наравно, и Раука имат 0. Значи другото, което искам да ви съобща сега, докато имаме време, е, че снимах два епизода с по два мача. Нали, така опитах да ги направя. И в крайна сметка обаче се оказа, че имало нещо проблеми и не съм успял да запиша. И в крайна сметка не можах да ви покажа 4 мача, извинете ме. И това са точно мачовете срещу Хетафе, срещу Манчестър Юнайтед и срещу Астън Вила и Норич. Значи срещу Манчестър Юнайтед паднахме 3 на 1, срещу Норич направихме 1 на 1, след което дойде матча с Астън Вила. Астън Вила ги бихме 2 на 1. И така, всъщност в миналия матч, който бе срещу Астън Вила, започваме да влизаме така в малко по-добра игра и точно тогава се стигна и до победата. Малко измъчена бе тя, младата ни Надежда Шия Оджи донесе победата ни с, бих казал, един невероятен гол. Бихме ги 2 на 1, а пак Шия Оджи вкара гол от над 20 метра сигурно. Уникален удар от воле, просто беше много красив гола. Много се зарадвах наистина за него. И той се превърна в златната ни смяна. Така, сега в момента вече наблюдавате първите минути на матча ни с Локо Москва. Да се надяваме, че ще запазим добрата си игра и ще продължим победната си серия. И така, нека видим все пак какво ще се случи. Майкон сега нахлува в нашата половина. Тук хубаво центриране навътре. Там обаче защитите ни се справят добре. Пасът сега е за Адам Лалана. Адам Лалана прибира навътре. Намира Дани Старич. Дани Старич веднага към Роберто Фирмино. Роберто Фирмино търси тръгналият Култиньо. Култиньо там е между двама. Култиньо. Тук спъната Култиньо и си печели нарушение. Естествено имаше нарушение тук. Играчът на Локомотив минава просто с предупреждение без картон. Сега да видим, тук ще има центриране. Култиньо центрира топката. Не е лошо центриране. Там обаче топката, виждате как стигна до Джордан Хендерсън. Много колко стоп удар трябваше да бие по-силно определено. Тук не знам какво се случи. Задържах бутона, но виждате как самият играч не иска да отправи по-сериозен удар явно. Тук грешка в паса и сега Локомотив могат да изнесат много бързо топката. Забавиха се обаче, тук Хендерсън извърши нарушение и това е първи жълт картон в матча и той е на сметка на нашия капитан. Сега топката е центрирана към нашето наказателно поле. Там обаче Хендерсън се справи. Браво на Хендо. Дани Старич сега тук добре се завърта и отново тук трябваше да има нарушение, само че съдията даде авантаж. И тук Култиньо не успя да вземе топката, сега обаче го прави. Фирмино, позабави се Фирмино, опита да търси Дани Старич, но пасът му бе покъртителен просто. Тук Царов сега търси Сколетич. Сколетич тръгва напред, бърса той, както виждате. Деян Оврен не се намеси добре тук. Таня Клайн обаче изчисти добре топката. Дани Старич сега не успява да се пребори за тази топка. Дани Старич отново бърка пас. И сега Тарасов тръгва напред. Майкон сега с топката по крилото. Там е преследван от Таня Клайн. Таня Клайн виждате колко лесно само е премина. Тук трябваше да се намесва. Роберто Фирмино намира Дани Старич. Дани Старич навързва един човек, след което обаче не може да се справи с втория защитник на Локо Москва. Сега Адам Лалана опитва да пресира, обаче извършва нарушение. Тук сигурно ще има втори жълт картон. Да, точно така. Втори жълти картон в матча за нас. Трябва да внимаваме вече. След два жълти картона определено. И двата картона са на атакуващи футболисти, така че трябва да внимаваме наистина. Удар с глава тук, много лошо обаче. Не успя с нищо да затрудни Кариас. И сега Кариас търси Тарасов. Тарасов намира Клайн намира Култиньо. Култиньо бе изблъскан тук доста стабилно.
Топката е върната към вратаря. Шикин сега тук, за малко да стане голяма грешка за Локомотив. Но Люк Шоу не успя да отнеме топката. Какво ли прави Люк Шоу там, а не в защитата в нашото поле, вижте колко се бе изнесъл. Сега добре отнехме топката и сега Роберто Фирмино с дълъг пас за Дани Стърич. Дани Стърич овладява топката, Дани Стърич добре задържа тук, Дани Стърич намира Адам Лалан центрира топката, лошо центриране обаче. И не знам точно как се произнася името на вратаря. Тега го има за произнасяне. Тук добре разиграха играчите на Лок Москва и сега се заформя нова опасна атака. Там обаче бъркат пас за наше щастие. Тук блокираха пас, нарушение на Хендо. Той има жълт картон и това ще бъде втория жълт картон за Хендърсън и червен картон. Значи, видяхте какво стана, изблъска го леко, ама не смятам, че трябваше да ми дава втория жълт картон за това и сега ще играем вече с 10 човека, което не е никакво добре. Удар тук с глава, минава покрай вратата този удар обаче. И сега нека видим тук. Натаниел Коен сега с топката. Добре задържа Натаниел Коен. Намира Филипе Колотиньо. Колотиньо към Дани Стърич. Дани Стърич към Фирмино. Фирмино търси отново Дани Стърич. Намира го Дани Стърич. От тук просто бе много добре блокиран Дани Стърич, че няма какво да кажем повече. Джеймс Мюнър сега центрира топката. От тук вратарят не успя да се намеси много добре, топката стига до Колотиньо, Колотиньо стреля. Там обаче ударът му бе блокиран, извинете ме, и сега Сколетич тръгва напред. Контратака за Локомотив Москва. Забавиха се обаче много играчите на Локото. И в крайна сметка нищо по-интересно. Тук виждате, имахме възможност да вкараме Дани Стърич, имаше перфектната възможност, само че ударът му бе блокиран. Натаниел Коен тук изостана, но след което се намеси добре. И сега тук пасът е за Милнар. Милнар тръгва, подава към Колотиньо. Колотиньо, виждате колко е бърз Колотиньо, пуска си топката напред. Колотиньо тук право в ръцете на вратаря. Мисля, че можеше къде по-хубав удар да отправи Колотиньо. Все пак обаче нищо по-интересно. И нека видим тази атака на Локомотив. 3 на 2, много опасна атака, даже 4 са били. Люк Шоу, добре се навеси тук, младият Люк Шоу. Чисти топката напред и с това приключва и първото полувреме. Ами, мисля, че ги превъзходихме първото полувреме играчите на Локомотив. Виждате 4 от 4 уникална успеваемост в ударите ни. Тук може да нанесем някои промени така. Ами аз ще пусна Кристиан Бентеке на мястото на... Тоест всъщност сега в нападението няма право още. Смени, ще пуснем Хайп тука. И Колотиньо няма да го сменя за сега. Нека да пробваме така да видим какво ще стане с едната смяна. Джордан Айп, както виждате, влиза. Направи той много добри запълващи се мачове в началото на първенството, но нека видим сега тук в Шампионската лига дали ще се представи добре. Дани Стърич сега тук опита да... Денисов сега стопката, добра техника на Денисов, хубав пас, там обаче защитата ни го разгада. И сега Джордан Айп търси връхлитащия напред Дани Стърич. Дани Стърич стига до топката все пак Дани Стърич. Дани Стърич добре намира Натаниел Коен. Натаниел Коен към Фирмино. Малко не му достигна наистина на Роберто Фирмино да стигне до тази топка. Сега тук здрава битка. Деян Оврен. Колотиньо бърка паса. Това не е никак хубаво. Денисов сега с топката. Пасът му е към бразилеца Майкон. Майкон сега. Майкон тръгва напред. Центриране на Майкон. Хубаво центриране там. Право в ръцете на Кариас. Тук пасът сега за Джордан Айп. Джордан Айп моментално към Дани Стърич. Лош бе пасът обаче и Дани Стърич си не успя да стигне до топката. Сега играчите на Локомотив разиграват добре. Чай да си оправят слушалката така. Сега Динга тръгва по крилото там. Жоел Матип е преминат много лесно наистина центриране. Тук като нищо можеха да ни поведат. Сколетич прави този изстрел, но нямаше късмет. Натаниел Коен сега тръгва напред. Натаниел Коен не може да му бъде отнета топката. Наистина хубав пробив на Натаниел Коен и сега с топката е Филипе Колотиньо. Колотиньо, много свои мачове за Колотиньо от началото на първенството. Не знам какво се случи с него наистина. Но да се надяваме, че за напред ще се оправи.
Тук бърка паса Роберто Фирмино. И сега атака за Локомотив. Там Жоел Матип обаче се справи добре в първи момент, обаче след което изпуска топката. И сега да видим тук опасна възможност. Топката е изчистена от голината, просто, приятели. Имало и засада, май. Да, имало е засада, така че няма. Така, Касаев влиза на мястото на Майкон за Локомосква, както видяхте. А сега Люк Шоу тръгва добре напред. Намира Джордан Айп, извинете ме, Джордан Айп там опита да връща назад, не му се получи, обаче без спрян. И сега ще има тъч в наша полза. Люк Шоу опита директно да подава, добре му се получи, тук Дани Стърич просто трябваше да вкара. Трябваше да вкара тук Дани Стърич и сега вече ще направя промените. Кристиан Бентъке влиза и на негово място и на място на Култиньо, т.е. да, ще влезе Шей Оджо на място на Култиньо, ето така. И добре, нека видим сега какво ще се случи в последните 20 на минути. Добра игра тук. Така. Сега Джордан Айп е това. Джордан Айп се забавя малко. Джордан Айп опита да мине между двама човека, не му се получи обаче. И сега поредната атака за Локомотив е факт. Забавиха се тук леко с атаката. Дани Стърич сега. Топката вече е в нашата половина. Люк Шоу не се справи добре тук. Тарасов сега с топката връща назад. Джордан Айп тук опитва да пресира, не му се получи обаче. И сега може да стане наистина опасно тук за нашия отбор. Топката е центрирана вътре, там обаче Кариас се намесва добре. Кристиан Бентъке бърка паса, Бентъке няма какво да каже тук. Голяма грешка на Бентъке, дали няма да ни накаже тук, Локото не успяха. И това ще бъде корнер за тях. Хенти, както виждате, влиза на място на Сполетнич за Локомотив и сега маля каква грешка на вратаря тук, за какво го направих, така не знам. Люк Шоу не успя да отнеме топката там. Жоел Матип, виждате, търси Шелджо към Дани Стърич към Кристиан Бентъке. Кристиан Бентъке подава на Дани Стърич и сега Дани Стърич може да реши всичко тук в тази минута. Дани Стърич. Не знам какво се случи тук, но Дани Стърич ще отправи покъртителен удар просто. Динга сега към Тарасов. Тук виждаме добра игра в защита, справиха се момчетата. Джордан Айп сега прибира навътре, намира Клайн към Джордан Айп отново. Джордан Айп, виждате вече, аз го вкарах като резерва, пък той вече се измори, чудна работа. Покъртително центриране просто, приятели, много съм разочарован. И от удара на Дани Стърич и от това центриране на Джордан Айп. Шелджо, виждате тук, добре пресира Шелджо, в крайна сметка отнема топката. Оджо между трима човека нямаше какво да направи тук наистина той. И сега атака за Локото. Добре се намесва Клайн. Тук обаче топката отново стига до играч на Локомотив. Там Люк Шоу, колко грубо безпъна тук Люк Шоу. Дай му жълтия картон така. И сега да видим дали ще имаме време за последна атака. Клайн тръгва, печели тъч в наша полза. Шелджо към Клайн. Клайн се опита да му дига, не успя обаче и сега Оджо се бори за топката, не успява да отнеме. И тук може би ще чуем и последния съдийски сигнал, да, ето го и него. И в крайна сметка матчът завършва на равен, сега ще покажа и матч фактите. Виждате 6 на 4 са ударите, 55 на 45% притежение на топката в тяхна полза. Това ще бъде този епизод за мен. Харесайте нашата страница във Facebook, абонирайте се за нашия канал и до скоро.